me on. Boy, boy, I love the way you move to this song. Всички участници в състезанието, така ли е, Жоро, имаш ли шансове? Ще дам всичко от себе си да бъдат доволни публиката и най-вече моите механици и целият отбор. Състезанието е подготвено доста добре, на мен ми харесва. Постараха се всички етапи да бъдат в отлично състояние. Пожелавам на всички екипажи успешно завършване и публиката доста недоволна. Благодаря ти, Жоро. Хубави пожелания. Специални аплодисменти за Георги. От екипа на домакинския АСК Пловдив. Специални аплодисменти и ги подкрепете и днес и утре и в неделя. Дами и господа, един от най-етичните пилоти Георги Василев със своя навигатор. Ясно ме кеф така. Често каране. Ами сега да ги няма и тях оттами. Екош. За нещастие съперниците им отпаднаха, но те са победителите в клас 3, дами и господа. Когато се получи с Ниво Ангелов и с Титов, просто състезанието до последния етап беше просто много интересно. Това беше Стефан Добрев. Сега обаче Жоро Василев. Жоре, наистина направихте максимално възможното да защитите честта на Сливен Али. Това са възможности на автомобила, но все пак имахте ли някакви шансове да се преборите за по-предна позиция? Карахме на макс, каквото можахме изкарахме от автомобила. Моите механици се постараха да бъдем и ние така добре бързи. Това, което направих, беше максимум в момента. Ще те видим ли на Стари столици? Да, задължително. Мисля, че мога да поздравя с настоящите титул в клас 3. Дами и господа, това са настоящите шампиони в клас 3. Те вече се осигуриха титлата. Един кръг преди края, но обеща за това го попитах преди това. Ще кара и на Стари столици. Надявам се. Ето сега е момента. Не разливайте червени шампански върху този красив автомобил. Дами и господа, силни аплодисменти за победителите в клас 3 Георги Василев, Стефан Добрев. Шеста позиция в общото генерално класиране за екипажа на АСК Пловдив. Много изпитания на Стари столици за Георги Василев. И на подиума каним Антон Никол Венцислав Мирчев, Богдати, Citroen DS3, един. Boy, boy, you know you really turn me